Чакай да влезем в къща, че тия зомбита. Така, дами и господа, само за момент. Направих го. Направи ли го? Да. С Айрон. целия ли? Не. Не е смисъл, как го запълни? Ами, навсякъде само горе по средата без. И добре, и сега какво трябва да направим, стъкло ли? Да, направи стъкло. Добре, имам 11 сант. Добре. И как си направим полшанки? Направи стъкло ще ти покажа, човек. Ама искам да разбера. Не може. Виж в Wiki, Minecraft Wiki. Да, сега ще ти търся. Сори. О, скелет с enchantment bow. Паднаха само стрели. Имам 28 стрели, човек. Ще ми Аз имам 3 пошенки. Ама как ги правиш? Като купата с това. Ама с тако. Да. Добре, и сега трябва да сложиш 3 пошенки с вода, май. Не знам. Не помня. Лава бъкет. Ти имаш 5 диаманта. Да, тия са мои стиги. Да, Не ги пипай! Не бе, само гледам, имаме 11 000 стака редстоун. Има ли Spider Eye? Имаме 5. Дай. 7. Аз ще го сложа. Да го сложа ли? Не. Ами за какво ти е? Дай ми едно. За какво ти е, кажи? Да попробвам нещо. Чакай, че не мога да отворя. Сега знаеш какво ще направиш? Какво? Аре, дай ми едно такова. Какво се прави с такова, бе? Каква пошенка ще стане? Жълта. Нати. И ти ще усложиш сега, ама какво се прави? Не, имаш един начин, дето ставаше такова, но сега ще видя в викито. Златни зъби от такова, от злато също от такова ставаше май. Ето, аз направих 9 зъба. От друго от какво? Ние друго нямаме, да. Най-тъпите пошенки ще си направим. Сега ще видя как се правиш пошенка. Някаква. Potions. Златните зъби не стават. Те ставаха за друго, бе. Стих се. Трябва ми една ябълка. Имаш ли някаква ябълка? Не. Тогава си направя. Така да ще си пробвам да ми падне. Така. Аре, отвори се, бе. Значи... мога да направим пошенка... Сега ще ти кажа. На нас ни трябва Fire Resistance. Това пък какво е? Против такова. И ако не стане? Става, бе. Да сложи едно учо и да видим какво ще стане, бе. Учо! Чакай сега, стой. Стоя. Искам да взема една ябълчица. Която няма падне скоро, ама както и да е. Трябва ни такова. Това зеленото как се казваше, бе? Какво? Виж в интернет, бе. Как му е името? От тия джелибоните, както ми викаш ти. Слаймболс. Така, слаймбол. Намери, ще ви. И за какво ни трябва слаймбол? За да направим магма крим и с това правим пошенка от Fire Resistance.
А какво ще стане, ако направим полшенка с Spider Eye? Ми ще стане просто... сега ще ти кажа. Това полшенка. Ми никва. Мундан Potion пише, което не ти върши за никва. Добре, магма кюб от... така да, спа магма кюб. Тако, слайм, откъде може да намерим слайм? Не знам. Ето ябълка. Това не е проблема. Че не знам откъде такова слайм. А как се правеше това ферменте, тази Spider Eye? Не помня с какво. Ние май го нямаме. Чекай, какво ще... да. Apple. С нещо се правеше, ама... Точно с какво? Да не е Gunpowder. Не става ли, бе? Я. Охо, нищо, поне да си имам ябълчица. Не знам, аре пишем бек. Що бек? Да търсим още такива. Какви? Ето го магма кюб. Къде е? Идва и черния скелет. Това не е точно скелет. Точно нормален. Внимавай, че има прасе. Това нали знаеш как ни трепе? Ама гъд, това падна, бе. Кое? Пусна ми тия... Това не е магма кюб, бе, човек. Блейзрот. Абе, там имаше магма кюб, ето. Ара го убием. Айде. Аз с лъка. Че да видя къде беше, то си отиде. Ако ми дадеш стрели, ще го убия. За малко да падна. Ще ми дадеш ли стрели? Аз имам. Нали имаш някакви, бе, не викаш, че имаш. Къде е? Къде знам, ти ми беше казал, че имаш. То скелета... Мале! Нещо ме бие, бе! Това малко скелета. Да, бе. Го е от педала неща, сега аз помислих, че е такова. Прасе. 28 левел. И си изгубил. Омага! Това ме запали. Кое? Блейзрода. Къде е? Блейзрода къде е? Хоум. Така. Имам едно блейзрод. Ще ни стигне ли? Направи Блейз паудър направи. Блейз паудър ли? Да, като сложиш едно Блейз род в това и то става Блейз паудър. Да, аз направих, обаче ни трябва. Трябва ни такова. От зеленото бе слаймбол. Откъде може да намерим? Don't know. С Blaze Powder може да направим пошънка за Potion of Strength. Направи. То ще станат... Ама ни трябва ни Netherworld, а ние нямаме. Ние имаме май. Не, ние имаме Netherrack май, чак. Не трябва Netherworld. Това пък какво е? Пак от Nether се взима. За какво бе, човек? Само ето, то става. Сега няма стане, ще видиш. No effect. Иса. Добре, слаймбол, откъде може да намерим, бе, човек? Не знам. Аре пак бек. Чей малко. Ти снимаш ли? Питам. Много ясно е. Щяхме да спираме. аз мисля да спра за малко. Айде и аз тогава. Спри за малко и сега такова. След 2 минути почваме пак. Спираш ли? Да, ще се върна след малко.
Дами и господа, и сега се връщаме. И ние се връщаме. Ето ни отново, нали? Така, айде... Сега ще правим... Сега сме в ресърч за слайм. В търсене на слайм. И както прочетохме в интернет, трябва да на равен терен. Да търсим равни поляни или нещо такова. Тук може да си правиш бъхоп. Аз отивам бек. Ти ако искаш си търси. Що? Ми трябва още 2 левела да си енчант на бола. Ти бола ли ще енчантваш? Ами да, двете кирки са ми енчантнати, мече няма смисъл. Трябва ми няколко купчета кварц. Така, взимай. Скелета! Щупи ми се меча, човек. Аз съм с кирката го бия. Дай взем още такива, бе. Сега ще ми вземе толкова сърца, че... ще се служа даймонд меч. Аре за... такова ме, бе. Внимай с прасето. Аре, ела с мен. Ама аре искам 2 левела да си дигна, бе. Диви си ти. Там има такова. Какво? Блейз род. Това не се вика Блейз род, ама... Да, знам. Падна ли? Не, нищо не ми пусна. Ама тук има спаунър. Пусна ти, бе, човек, аз видях как ти пусна. Едно Блейз род. Ела при спаунъра, бързо. Чекай малко, че взимам кварц. 29 левел съм. Къде си? Да, имам само такова. Само едно. Да, там има също. Падна ли ти? Не. Да, паднем. Дай да търсим слайм, защото... Добре, дай да посъберем малко. Да посъберем малко такива. Тук също има. Чакай само да го убия. Те са 2 спаунера по принцип. В едно такова. Ти за какво си го градил с торчове, бе? Не знам, то често казвам, тия торчове нямат много ефект. Ай, Дерашчето малко. Запали ме! Дръж се, бе, няма да миш. Къде отиде този нещастник, бе? И на мен ми падна едно. Май. Его е. Да. Его бързо, бе! Аз те изгубих, чакай. Телепортни, сега ще ти дам тъпа цепта и готово. Ето те. Аре. Да сега гледа цигаре. Че не заболека. Да знаеш, че ни няма. Нещо чули се? Да. Силно ли? Не много. Ти къде си навря микрофона? В газа. Ма много ли се чу нещо? Да, бе. Какво се чу? Че да знаеш, че ни няма нещо такова. Добре, няма значение. 2. И един Блейз род падна долу. Да, взех. Човек, тия клипове ще ги обработвам много време. Аз не. Ами те знаеш колко са, ние сме снимали бая време. Знам, 2 имам вече. И колко такива ни трябва са? Колко имаш ти? 3, 2. Стига толкова, аз имам 3. Дай да търсим нещо друго интересно. Тука. Дай търсим слайм, бе. Черен скелет.
Аз ще си събирам такова тук кварц. Аз съм 29 или ще хода в нашия спаунер. И после дай като мине деня да ходим, така да като стана 36 и енчант на единия лък. И после... Тук има два гаста. От гаст тир се прави някаква яка полшанка, но не помня. Ама мога да дойдеш, ако искаш, или аз ще ги стрелям с лука. Сега ще я цепа. Нагоре. Къде си? Тука са, да, верно, ама. Ама как ще ги убием са? Ние да ги убием, човек. Как ще е такова, бе? Как ще вземем това? Ме ще ми свършат стрелите. Аз го целих 6 пъти. Аз от 2 пъти, момче, и го отрепах. Аре бе, гей. Ей, аз го отрепах. Получих achievement. Сега как ще може да му вземем за Б? Ела търсим начин да вземем за Б. Търсим зъби. Его още един има там. Не. Какво стана? Паднах и умрях. Пише Бети така. Да, и свършвам направо сега, като си взема нещата. Що? Спирам. Защото ми е умръл. Добре, аз тогава... Дай, чакай, само си дигна 30 лева. Аз съм 29 и на половината отивам в нашия спаунер. И аз направо спирам и до вечера може пак. Да. Може и да не може. И що? Защото имам 2 часа снимано вече, да. 2 часа си. Добре това. Сега се почва великото качване. Че аз тук има много зомбите, ще ги убия. Аз си вземам малко кварц. Взимай, аз дигнах 30 почти. Още ли гастове имаме? Ма тия гастове за какво са спалнат? В смисъл, за какво ги правят? За да има някакви чудовища и в Недър. Имам 2 мелусийци от някъде. От Диня, например. Не. Не от Диня. От нещо друго. Не знам от някъде... Ето аз съм 30. Перфект. Санчантвам бола. Ако се падне... не точно Fire Aspect, а това за бол, където е? Ми Fire Aspect е за бълмай. Да, може. Паднаха 2 пера. Сега си направя... Какво ти се падна това? От пиле, бе. Ага. Си Кога ще го енчантваш? Само си направя няколко стрели. 12 стрели. Нямаме такова, флинт имаме 5. Поръчки се намерят, имаме дърво, само ми трябват патици от някъде. Патици? Какви са? Знаеш какво мога да снимем всъщност на Майнкрафт? Убих гаст. Зъб? Зъб падна в това. В лавата? Да. Това е... Дето е с... ПВП? Един мод за повече животни. И откъде е? Mock Creatures. Да, знам го. Къде има не пеперодия, птици, змии. Да. Чакай, момента на истината, енчантнах си боса, видим какво дава. Пънч 2 и Power 4. Пънч 1 да е. Не, Знам. Нищо, ме радва. Ами да, аз мисля да спирам.
Еми да, дами и господа, това беше за днес, защото ще обработваме до утре и други ден. Така да, аз до вечера съм ги обработил, но така. Това беше от нас за днес. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за каналите ни, харесвайте клиповете и пишете коментари. И да, това беше от мен. Чао!